Стефане, сега дойде любимият момент за повечето жени и за мен специално, защото ти не си в това студио, а ще си говорим за мода. И то не каква да е, за събитието на годината в българският моден дизайн. Годишните награди Златна игла 2021 бяха връчени на 28 октомври. Ние бяхме там, както се казва, ние видяхме. Зрелищната церемония премина с така много емоции, много очаквания и както подобава, разбира се, отличие имаше за най-добрите. Какво се случи на сцената и зад нея, разбира се, ще ни разкаже професор Лубомир Стойков. Здравей, добре дошъл при нас. Добре, наградите минаха. Това, което каза Стефан, е наистина много интересно. Какво се случи зад кулисите наистина на тази бляскава церемония и как всъщност COVID-19 промени модата? Много актуален въпрос. Преди това обаче още веднъж честито на победителите. Честито, да. На Радослава Лазарова, дизайнер на годината, на Радостина Ильева и нейната къща Алегра за модна къща на годината, на фотографа Костадин Кръстев Коко, на Елиза Попова, моден гримьор на годината и на Антон Узунов за най-добър млад дизайнер. Връщам се обаче на въпроса. Ситуацията за всички е много сложна. Аз си признавам, че до сега Академията за мода не е поставена пред такова изпитание. Имахме така готовност и до последно да бъде отложено събитието, за хубаво или за лошо, но най-вероятно е за хубаво. Да, то се състоя. Надяваме. Взехме много, много сериозни мерки, в това число и организирахме изнесен пункт за тестване, разходите за тестовете по Академията за мода на екипите, както и името мога да спомена, той случайно съвпаден доктор Кацаров, но не министър на здравеопазването. Той лично водеше екипа, лично осъществяваше този контрол и за зелени сертификати, и за температури, и за тестове, така че заедно с клиниката, която не беше партньор, и хотела, където беше събитието, мисля, че успяхме. За сега няма рекламации. Казвам го с малко така горчива усмивка. Това е прецедентна ситуация. Наистина всеки един е изправен в доста така сложни, да реагира в сложна ситуация. Знаеш ли, аз като и с Стефан това коментирахме, като гледахме церемонията, колко време ти отне да организираш всичко това? По принцип, около половин година е подготовката на Златна игла. Тоест сега приключва събитието, да. Ти почиваш малко и започваш да организираш следващото. Да, да не правя паралел с наградите за постижение, Нобеловите награди, но приключили събитието, ние буквално на другия ден започваме да мислим за следващото. Факт е обаче, държа да отбележа това и за вашите зрители, че тази церемония по традиция е провеждана през месец март. Но сега я забавихме и така все пак стана. Най-важното е, че имаше много радост, много положителни емоции, 27-ма стимул. Поредна година, много време. 27 години, как се промени подиумът, как се промени модата въобще през тези години? Модата... И какво преобладаваше в това, което... Особено българската, в края на краищата се съизмерваме вече по някакъв начин или можем ли още да се съизмерваме? Да, точно така. Много, много добър анонс към състоянието на българската мода. Имаме представители, наши перфектни дизайнери, които работят за световни брандове и нямам предвид само дизайнери от сферата на класическата модна линия, но и от експерименталната мода, особено новото поколение. Ето миналата година чуждестранен участник получи награда Мириан де Унгрия, принцеса Мириан де Унгрия. Как се промени модата? Модата в края на 90-те години, когато започнахме да връчваме Златна игла, беше нещо много така любопитно и интересно. Тя търсеше себе си, както между прочим винаги грънж сила започна да се естетизира. Отчасти платихме данък на така наречения хероинов шик в модата по-изпити лица. Да. Вече през новия милениум и особено през последните години можем да говорим за една комбинация и рекомбинация в духа на неопостмодернизма. Тоест
различни препратки, провокативни дори спрямо общата тенденция, тъй като аз лично много се забавлявам, когато всички модни централи тръбят, ето идва сезона на мини стила. А двама-трима, да не казвам хитри, но находчиви и смели дизайнери пък пускат макси или миди. И те и стават обръщат по-интересни на фона на това, което вече е така заложено като някаква сега виждаме победителката основа в тази година, в Златна игла 2021. Това, което видяхме също така на подиума, преобладаваха вечерните рокли, официалните туалети. За сватба, за абитуренски бал, за събитие. Така. Аз може да направя един комплимент за вашия екип и за вашето студио, тъй като вие също сте гласували и доста сте познали. Да. А и част от победителите, те са оказа, били да по покана, ваша покана тук. За колекцията на Радослава Лазарова мога да кажа неща, които са много, много впечатляващи. На първо място е нейната авторска дантела. Златна игла и Академията за мода стимулират онези дизайнери, които имат собствен принос не само във формата, в кройката, в детайлите. Тук много трудно може нещо, кой знае какво ново да се измисли, материи, но в текстила, да, в материите. Така че в това отношение аз мисля, че е напълно заслужена тази награда. Още повече, че Радослава Лазарова беше и тя е носителка на наградата най-добър млад дизайнер, което означава една еволюция, едно надграждане вече няколко години. Същото мога да кажа и за Радостина Ильиева. Която всъщност беше модна къща, нали? Модна къща на годината, за Алегра, която по много интересен начин... Да, виждаме финала на Радослава Лазарова и нейните наистина впечатляващи аутфити. Това, с което блестят останалите дизайнери, почнах да говоря за Алегра, е, че те в тази много сложна ситуация, както правилно отбелязахте, те намират начин да съхранят женственото, да съхранят софистицираното, т.е. изисканото в този стил, без обаче да го натрапват. Да. Тъй като забелязахте, в някои от колекциите се прокрадват и по-кежуал елементи, елементи от всекидневното облекло. Не знам дали ще видим след малко и отказ от колекцията на Антон Узунов за най-добър млад дизайнер. Да ти кажа, за най-добър млад дизайнер, при него се забелязваше точно това. По ежедневния стил. Да. В същото време имаше официални елементи. Точно беше така, много интересен. Точно така. Аз даже би го нарекал кръстоска между официална вечерна мода от една страна, от друга страна всекидневен бизнес стил. И тук не трябва да пропускаме важно обстоятелство, че той, както и другите дизайнери, но говоря за Антон Узунов, търси и намира колаборация с майстори на аксесуарите. В случая говоря за Мия Ателе, която беше направила тези малки чантички, да, и допълнителни аксесуари в стил харнес, който днес е и много популярен. Отделно, много хубаво впечатление направи пък и вие показахте колекцията на фотографа Костадин Кръстев Коко, Колко, който да вече има, образно казано, хет-трик в сферата на златните игли. Това му е третата златна игла. Той показа емблематични свои произведения с едни от идолите на България, но той заяви, че се включва в инициативата на Академията за мода за подпомагане на талантливи млади дизайнери, в това число финансово подпомагане, пътуване за седмицата на модата в Милано. Да. Обръщам се сега малко дистанционно към вас. Очевидно дяволът е в детайлите и това се вижда, но лично за вас, кое поднесе най-голямата изненада на тази годишните награди? Кой детайл всъщност? Стефане, задаваш ми много коварен въпрос. Сега, ако кажа, спомена името на един дизайнер, останалите ще ми се сърдят. Тогава няма да говорим конкретно за дизайнера, за детайл. За детайл, кое, да, в кой детайл? За да не навлизаме в имена и да не се обидим. Точно така. Благодаря за разбирането. Ами, примерно, една от изненадите беше, че Цвети Радойчева излезе в аутфит на една от участничките в ревю спектакъла и цялото ревю на тази колекция на Милена Петрова мина на фона на нейната песен. Тя се изпя. Друга голяма изненада поднесе София Борисова. Аз дори вчера я похвалих, направих и комплимент. Една перфектно структурирана дреха,
такъв стил с геометризирани форми. Тя ми обясни в подробности ролята на сатена, на тафтата, коприната и невидимата конструкция. Но най-големите изненади дойдоха от самите представители, от новите златни игли. Тук самата постановка. Не трябва да пропускаме гостуването и участието на такива топ модели като мис България, Роси Иванова, Габриела Василева, в актриса Саня Борисова пък се включи в ревюто. Да, една от колекциите също. В ревюто на Мила Захариева. Така че, според мен, детайлите трябва да ги търсим. И това е отговор на твоя много добър въпрос. Не само в самите колекции, не само в изработката, но и в начина на поднасене. Аз от дълги години твърдя, че не може да има актуална мода, ако тя не е поднесена актуално. Имам предвид самия перформанс, представенето. Ето сега си спомням, че носител на златна игла в категория грим Елиза Попова направи страхотен перформанс, да, заедно с танцов ансамбъл. Изобщо беше много, много впечатляващо, много живо и слава Богу стегнато. Казвам стегнато, защото имали сме малко протяжни така спектакли за понякога съм получавал и упрек. Еми, както се казва, човек за 27 години се учи. Да, разбира се, но винаги съм се стремял да уважавам дизайнерите, да уважавам участниците. Сега ме връщате назад във времето. Спомням си, дойде френска делегация, нямаше къде да бъдат настанени. Тогавашната председателка Донка Ганева с лични пари заплати престой им в скъпа хотел. Няма да забравя един от най-вълнуващите моменти. Той косвено е свързан и с Българска национална телевизия, тъй като години наред Бригита Чолакова, легендарната водеща и моя учителка в телевизията, беше член на журито. След като тя почина, ние връчихме златна игла посмъртно в памет на незабравимата Бригита. Дълга история, наистина и много моменти, които можеш да разкажеш. И първата златна игла, няма да забравя, бяхме партньори пак с Българска национална телевизия в Народния театър. Старта на златната игла е от храма на изкуството, да, и това не е случайно. Благодаря ти много. Благодаря, така че ни потопи в този свят на модата. В четвъртък ще разберем кой е дизайнерът, любимец на България. Номинациите вече са известни, гласуването обаче приключи, така че в четвъртък ще разберем кой е той. Организирахме си малък празник, Стефане, в студиото с много музика, също така с Димитър и Христо. Ние ще продължим. Останете с нас.